от Tron Brothers Pictures. Как мечтаем за помощ на ме. Чичка, за тези звънци няма ли? Извинявай. Ти ли си Среброто? Що? Ако си от банката, не. Не бе. Печелиш безплатен тунинг на метлата. Верно ли, Чичка? Аз ще черпим един фризьор, че малко си се занемарил. Ето го чипа с гаранцията. Успех, моето момче. Гати якия сервис. Този модел пак даде дефект. Споко. Твое от новите. Много се радвам. Вие ли сте Среброто? Татяна Дончева, ти ли си? Не те познах. Аз съм. Бях на козметик. Ето гаранционната карта. Я да га видя. Чип за 500 коня. Тунингът беше завършен и Среброто отиде да го тества в Божурище. Честито на печелившите и добре дошли в Божурище. Да започваме. Гати Тунинга, гати пича. Пак ли дефект? Еми, като не от Перник, бате. От Перник ли си, брато? От Асенов съм. Що? Ами, щото гледам пернишки тунинг. Ей! Сега ще те видим на полигона. Ей, забравих си слънчевите цайки. Добре дошли на полигон Божурище в този прекрасен слънчев ден. Всички, некой с повече от 500 коня. То ще ни издуха. Старт! Леко е, бастун! Най-доброто междинно време. Среброто! Друго си е пернишки тунинг. Предизвиквам те. Какъв е то дъх? Миги ти е зъби, бе. Нищо не бре, возим се тук. Научи се първо. Беги, че миришеш. Гледайте сега какво мога. Влезете, То се уби. Опа, спокойно, нищо ми нема. Първо място с пернишки тунинг печели Среброто. Не беше нищо солно.